Здравейте, приятели! Аз съм Ориан Маринов от forsales.bg и нещо, което може би не знаете за мен е, че всеки ден аз използвам раница. Идвам на работа с раница, но дори да ходя на село, аз пак съм с тази раница, защото вътре си нося лаптопа и един куп други джунджури. И днес искам да направим едно видео за това какви три гаджета могат да ми бъдат изключително полезни в раница. Това, че да речем, че не знам къде ми е раницата, знам, че е някъде наблизо, но в момента точно не знам къде е. Искам да ви представя първия гаджет, iTag. iTag са малки гаджети, които станаха модерни преди няколко години. Те са много простички, това е просто Bluetooth устройство, което се свързва с телефона. Но, да речем, че аз не мога да намеря ключовете, но знам, че ключовете ми са в раницата. Ето така изглежда устройството. Кликвам веднъж. А, къде? И го откривам. Спирам алармата. Тук са ми ключовете. Ето това е малкия iTag. Няма нищо особено, прилича на типичният чип за отваряне на врата на вход. Всъщност има просто една батерийка и на всеки няколко секунди изпраща сигнал до телефона, колкото да поддържат някаква връзка. Но оказва се, че с тази проста връзка и с тази проста система могат да се правят много неща. Първото нещо ви го показах току-що. Мога да намеря къде са ми ключовете. Второто нещо. Да речем, че знам къде са ми ключовете, обаче не знам къде ми е телефона. Кликвам два пъти. А, намерих телефона си. В момента, в който го взема, спира да пищи. По този начин, ако не знам къде е едното нещо, но знам къде е другото, мога да намеря първото. Яко. Но не само това. Докато тези устройства са свързани, реално телефона от време на време проверява каква е нашата локация по GPS. Така че, ако в даден момент се забравим някъде раницата, телефона ни най-вероятно ще бъде в джоба ни. Продължавай си пъти и казвам, чакай малко, забравих си някъде раницата. Вариш телефона и има последна записана локация, където е имало връзка между телефона и iTag устройството. Което означава, че на практика можете да го намерите. По същия начин можете да го използвате, представете си, когато паркирате в някакъв паркинг, най-досадното нещо е после да си търсиш колата. Аз съм доста прост човек, затова директно правя една снимка, но още по-практично е, ако знаеш, че това е в колата ти, ти излизаш от колата и после проверяваш къде е била последната локация, където са били свързани двете устройства. И на практика телефонът ти ще те заведе при колата. По същия начин може да се използва за откраднат багаж, примерно когато сме на път, в самолет, ние реално това ще си го сложим в куфара с камери и скъпи оборудвания, примерно. Това е един вариант. Другия вариант е да се стои в раницата като ключодържател. Има и още някои допълнителни опции, но най-важното нещо, което иска да ви спомена, е, че когато го пробвахме, инсталирахме апликацията, която си пишеше на опаковката, че трябва да инсталираме, но се оказа, че не работи много добре. След това си дадох сметка, че има всъщност един куп апликации. Ако просто напишете в Play Store или в Apple Store, iTag, ще ви излязат един куп безплатни апликации, с които можете да използвате различни функционалности на самия tag. Ето както ви казах, тук излиза картата и ми показва последната локация на устройството. Но, говоряки си за ключове, ключодържатели и всякакви тем подобни истории, искам да ви покажа ключодържателя, който използвам. Тук имам 4 ключа, но на този ключодържател реално можем да комбинираме до 30 ключа. Какъв е плюса? Че можем да го персонализираме супер много, развиваме тези два болта, има по-къси пластинки, има по-дълги, има разделители, за да можем да направим така, че ключовете да съвпадат. И да речем, ми трябва този ключ, варя го, използвам го. Трябва ми ключа за колата, варя го, използвам го. Но в същото време ключовете не се търкалят, така че примерно да ми изкъсат джобовете или да не мога да ги побера някъде, защото стоят фиксирани. Единственото, което не е фиксирано, е това, което се виси тук, което за видеото го сложих точно на ключодържателя, иначе няма нужда да е точно така. И чипа. Но, какви други екстри имаме? Представете си, че е тъмно. Варим си ключа, но е тъмно. От двете страни на ключодържателя има миниатюрни червени бутончета, които като ги натиснем, всъщност, не знам дали се вижда ясно,
има светлинка, която естествено сочи точно на там, на където сочи ключа и можеш да се включиш много лесно. Другото нещо е, че когато шофирам, естествено моите ключове са всички заедно и когато шофирам, ключовете ми постоянно се клатят и дрънкат, но когато запаля колата, с това нищо не мърда. Така че е супер удобно. Има си кукичка за по-големи ключове или ключодържатели като това, но цялото това нещо е един ключодържател, който е супер практичен. Според производителя, аз в момента съм натикал супер много такива малки разделителчета, но според производителя тук можем да нахакаме около 30 ключа. Въобще не е зле, нали? Представете си как беше преди. В смисъл, връзка с ключове, които висят навсякъде, всичко дрънка, трака, късат и джобовете и се чудиш какво да правиш. Еми, ето нещо практично. А пък тази кукичка, ако искаш, може да се използваш и да се го закачиш на дънките. Просто няма как да го загубиш. Стабилно е, метално е, всичко е метал, практично нещо. И третото устройство, което аз нося в раницата си, защото пък е хем малко, хем невероятно полезно, това е, познахте, обичаме LED фенери. Ето това миниатюрно LED фенерче. Въобще не тежи. Не знам как е направено да е толкова леко, но въобще не тежи. Отваряме го и вижте какво намираме вътре. USB порт. Слагаме го в зарядното на телефона, в компютъра или където де и се го зареждаме. След това се стои в раницата. Има светлина, която е изключително широко ъгълна. Ето така го виждате. Но ако издърпаме предната част напред, става много концентрирана. Супер леко е, аз не знам, от алуминий е, обаче леко като пластмаса. Има ефект за SOS, има нормално светене, има и по-слабо светене и след това пак мигането. Като цяло, три режима на работа, зум, зареждане от USB, изключително леко и влиза във всяко джобче. Какво не му харесваш? Ей тези нещица в раницата ти могат да ти спасят, ще я кажа задника, но исках да не бъда некултурен, така че ще кажа живота, в много ситуации. Това най-вече е един от многото фенери, които предлагаме. Имаме малки, имаме големи, имаме всякакви, но точно този се зарежда с USB, лек е, прост е, не изисква нищо. Реално батерията е вградена, няма нужда да мислите, няма нужда да я сменяте или каквото и да е. Това са трите гаджета, които исках да ви покажа днес. Вярвам, че на вас могат да ви бъдат полезни. Ако е така, отворете описанието на видеото и ще видите линкове към различните продукти. Също така можете да разгледате няколко други гаджета в сайта ни, няколко не. Имаме стотици гаджети, които могат да ви побъркат и да си покачате всички цялата заплата в нашия сайт. Така че прегледайте какво има. Аз ще се превърна всичко в раничката и ще си тръгвам, защото вече е време. До нови срещи!